май двата админа, не знам. Май. Защо ли трябваше да изказвам скайпа? Знам, че игра с 10 днес. Тя как му бе скайпа на тост? Има доста 3 лайка има. О, не. Не, да. Те спорим си. Ето, тук Не са хили. Опа. Кит Колор. Напиши Кит Колор да видиш. Ела смен да гледам за английски. Телепортирай само. Ма чакай, не е хубаво тъй. Чакай малко и сега пак ще го сложа. А, Днеска колко са ще има ивенто, или... 9:30. Като в Kaufland, бе. не е в един. В 8. Сега 8 и половина. Да, един човек. 1 час и половина е ивент. Днеска и... Аз съм по начин. Сори за той. Чакайте сега, ще снимам едно клипче. Абе, ви се малки деца ли сте, бе? Да, бе, човек. Аз съм на... Ти на колко си? Съм 12. Скоро ставам на 13. Сет. Ставаш на 13. Да. Аз съм на 13. Абе, приличаш ми на малко. Добър ден, YouTube. Аз съм Пламиче и играеме в един сервер. Как се казва сервера? Граскафт. Grasscraft в този сервер и днес ще го представя. Значи, за сега админите са Evil, там, нали, главният, Zip е оунерът и този където Малберт е админът, това е хостърът. Да, ние двамата говорим. Той е админът и има още един админ, това е Злаг, нали, нещо такова. Ларповете са Warp Enchant, сега ще ходим на Warp Enchant. Warp Enchant, тук има да си купувате някакви неща, като влезнете в сервера. Ще го видите, IP-то ще го има в описанието. Да напишат Warp Kit Color. Да, добре. Чакай, че съм се слушалки. Оунерът каза да ми ще Warp Kit Color, сега ще има това. Кит Да, за- е Warp. Kit Color. Оунера заповяда. Аз имам... Той как да пишете в цветно. Аз знам как. Ти или имате? Ама той има тук за всички бои. Така. Следващото, което сега да показва, следващия ларп е Wood. Там от този ларп можете да си направите храна. Ето, има спамери и да си набавяте храна. Следващия ларп е ларп Survival. От ларп Survival можете да... О боже, да тръгнете да оцелявате, включително нещо като шоп. Нещо подобно на шоп е това. Не има тук безплатни. Да, същото. Има безплатни айтеми тук. Така, същото, например... Например, още ето тук вече можете да си оцелявате. Взете, това е сервера. Още нещо да казвам, мисля, няма. Само админите да ходим на спам, всички админи да отидат. Кой се опитва да ме оттепи, бе? Този. Но съм много цадвам, човек. Отивам на спам, малко да подсилям, хората да ме гледат. Добре, някой... Малко ще свършаме. Аре, добре, това ще е от мен. Надявам се да ви е харесал. IP, че го имам в описанието.
Айде, чао. Че ти Сега са ще 3 свършвам. минути? 3 минути и 4